Já в момента е в кома. Но не съм си карал. Задържа. Се тя, бе. Готови. И... Старт! Трябва да ги намеря. Къде те червена експлозия? Там! Окей. Тогава тръгваме. Кой трябва да намерим? То кафе, бе. Не знам, брат, що ме питаш, бе. Какви сте вие? Ти пак кой си, бе? То слаб искам да го даря. Ела ми тука, бе. Защо го направи? Ще ги убия. Соник! Какво е това? Нали каза, че сме в отбор? Зеления емералд ни е единствения шанс. Дай, ага, дай, господи ми. То си е дебел. Да, прав си. Защо ме обиждате, бе? На, ето. Както винаги. Направо съм стария аз. Както искам. Не искам да се вижда томбака, трябва ми нещо. Ко? Ето и. Ще ви убия. Какво направи? Каквото трябва. Соник 3.